Бенал победи 4 на 1 на Евроколеж контрол на среща Играна в Пловдив. В петата минута Стефан Спиловски стреля от дистанция, но ударът му бе неточен. Отчетена бе и засада на Виктор Шишков в ситуацията. В 11-та минута играчът на проби Момар Ндиае Момо стреля зад границата на наказателното поле, но топката мина високо над целта. В 20-та минута Благоя Макенджиев се намеси добре и хвана центрирана топка от прах свободен удар. В 24-та минута многоходова акция на Берое завърши с хубав удар на Стефан Спировски от 25 метра под земя, колбото обаче мина на сантиметри покрай целта. Малко по-късно Виктор Шишков открадна една топка в наказателното поле, залуга вратарят на Евроколеж, но от малък ъгъл не намери целта. В 31-та минута след изпълнение на прах свободен удар от Георги Динков от границата на наказателното поле, топката мина на педя над вратата. Резултатът за Берое бе открит в 39-та минута, когато Момо намери в коридор Самир Аяс в наказателното поле и халфът на Берое откри резултата в полза на зелените. В 45-та минута играч на домакините бе препълнат от Момо в наказателното поле и съдията отсъди дуспа. Капитанът на домакините Георги Куртев застана за топката и с удар по земя в десния ъгъл на вратата изравни резултата. В 51-та минута Пламен Тенев стреля от 20 на метра, топката обаче мина над вратата на Апостол Стоянов. В 52-та минута Георги Динков отне между двама бранители на Евроколеж и пусна пас успореден на гол линията към Момо, който от границата на наказателното поле стреля след като овладя топката, но колбото мина на сантиметри край целта. В 57-та минута Берое отново излезе напред в резултата. Самир Аяс навърза трима бранители на Евроколеж и намери в наказателното поле Момо, който удвои голвата сметка за Берое. Шест минути по-късно Виктор Шишков върна с пета от границата на наказателното поле назад към Салим Керкар, който от 16-17 метра фронтално на вратата стреля, но топката попадна право в ръцете на Апостол Стоянов. Резултатът стана 1 на 3 в 78-та минута след многоходова акция, при която топката мина през Керкар, Елиеш и Самир Аяс и се върна отново при Салим Керкар, французинът насочи добре от границата на наказателното поле и се разписа за 1 на 3. Натискът на беройци продължи и в 84-та минута те се добраха до четвърти гол. Салим Керкар центрира удар и постави топката право на главата на Иво Иванов, който се разписа за 1 на 4 от границата на малкото наказателно поле.
последната минута на редовното време Салим Киркар намеря и аз, който продължи за Елиаш. Бразилецът чукна към Пламен Тенев и ушата на Берой центъра по земя към малкото наказателно поле, от чиято граница Самира Яз стреля без подготовка, но прати топката над целта.